Наводненията са причинили срутването на няколко сгради. Част от жертвите са загинали именно при затрупване. Сред изчезналите е едно дете. По непотвърдена информация, трима души са загинали в квартал Хопа. Още трима души загинаха при срутване на една от сградите. В село Йолдере загинаха също трима, като сред жертвите са майка и дъщеря. Още двама души загинаха при срутване на сграда в друго село. Общо загиналите до момента са 8. Местна телевизия показа кадри как тонове вода преминават по улиците, наводнявайки къщи и събаряйки дървета. Властите посочват, че на квадратен метър са паднали стотици литри дъжд. Прогнозите на синоптиците са за подобряване на времето през следващите дни.